Коки, ще мием ли салатата? Окей. Ето ти на тебе. Краставичка. Искаш краставичка? Айде. И аз си краставицата. Директно на мивката. Без чиня. Тебе не ти трябва чиня, нали? Токи, репичка искаш ли? Искаш ли репичка? Дай краставицата. Айде. Вземи репичка. Червена репичка, като червената опашка на Коко. Дам. Бършим човката, мократа човка. Бършим човката, мократа човка. Бършим. Готов си.